Неимоверно напрежението в ЦСКА доста се покачи след поражението от Черно море във Варна. Загуба, която от една страна направи така, че ЦСКА да изостане спрямо преките си конкуренти Черно море и Лудогорец за битката за първото място. Това от една страна. От друга, дори малко по-генерално погледнато, червените наистина доста сериозно разочароват в мачовете срещу откап основните си съперници за върха в класирането до тук през сезона. Визира мачовете с Черно море, с Левски, с Лудогорец. Двубой, в които тима на Нестор Ел Маестро взе скромните две точки, които наистина за отбор като ЦСКА с претенциите на червените е твърде малко. Сега, със сигурност факта, че ЦСКА елиминира Арда в четвъртфиналите в турнира за купата на България, малко ли много посвали от напрежението, но като цяло феновете на ЦСКА са доста натръгни срещу настоящия наставник на тима. Чуха се викове оставка по негов адрес още след загубата във Варна. Така беше и вчера на национална стадион, въпреки минималния успех срещу тима от Кърджали. Така че това е едно напрежение, което продължава да тлее и ще видим до кога ще бъде така. Изобщо ще бъде интересно как ще се развият нещата при червените от тук на сетне, защото ЦСКА като цяло не убеждава с изявите си. След успеха срещу Арда, за който вече споменах, се срещнахме с Християн Петров, който е един от основните изпълнители в тима на армейците. Ето какво каза той. ЦСКА започна новия сезон с позната цел и желание тя да бъде достигната след разочарованието в топлите месеци на миналата година. След изиграването на есения полусезон, играчите на Нестор Ел Маестро завършиха на третата позиция, знаейки, че могат да постигнат много повече, но ще трябва да се трудят за това. В предсезонната подготовка те записаха някои резултати, които увеличиха напрежението около клуба, чиято кулминация дойде във втория пролетен кръг във Варна. Поражение за армейците, които вече изостават на 3 точки от Черно море и потенциално на 6 от Лудогорец. Само 4 дни след крушението край морето, ЦСКА трябваше да се пренастрои за сблъсък с Арда в турнира за купата на България. И го направи. Труден успех с 1-0 изпрати от има към полуфиналите на надпреварата. Тази среща затвърди една тенденция, която дава поводи за оптимизъм на привържениците. Червените разполагат с най-добрата защита в първенството, с само 12 допуснати гола в 22 двобоя. И ако първите официални мачове за 2024 година бяха белязани от завръщането на капитана и основна част от дефанзивния вал на отбора, цялото пропуснато време от Юрген Матай даде шанс за развитие на младежкия национал Християн Петров. 21-годишният състезател сподели как се чувства след натоварената програма и многото емоции. Физически, лично аз се чувствам окей. Да, трудно беше след тежката загуба от Черно море. Но най-хубавото нещо в футбола е, че винаги да следваш матч и можеш да се поправиш след като си сгрешил. Петров разкри рецептата за справяне с напрежението и неубедителните резултати в последно време. Тъй като ние сме професионалисти, не трябва да приемаме толкова тежко загубите, трябва да стоим с главата високо горе, тъй като има наистина доста мачове и за първенство, никога не можеш да кажеш, че първенството е приключило. Така че сме концентрирани напълно върху следващите мачове. Младежкият национал успокои червените фенове и сподели какво се изисква от него и съотборниците му. Мога да кажа единствено, че опитваме всеки изминал матч да поправим своите грешки. Да, неизбежно някой път се случва, но гледаме да се поправим и да ставаме по-добри след всеки изминал матч. Според мен футболистите на ЦСКА точно в най-трудните моменти трябва да се показват, че са готови за тези мачове, за тези битки. Така че аз лично съм готов и се надявам и моите колеги да бъдат, защото сезона, както казахме, вече е доста дълъг, има доста мачове, така че нищо не се знае. Младият бранител се превърна в един от основните футболисти на ЦСКА и изгради добро партньорство с съотборниците си в защита, но завръщането на Юрген Матай е от голямо значение. Юрген е страхотен футболист, страхотен човек, разбираме се както на терена и извън терена много добре. Радвам се, че се върна в състава, тъй като ни помага изключително много на терена и извън терена. И съм щастлив, че играем заедно. Сега пред играчите на Нестор Ел Маестро предстои трети двобой в рамките на седмица, а Петров се надява той да бъде началото на нещо по-добро. Винаги срещу ЦСКА се играе на 100% от другите отбори, така че ние очакваме труден двобой. Трябва да бъдем готови психически и физически на този матч, тъй като идва след няколко дни, за да може да излезнем крайни победители, да си тръгнем от Васил Левски с трети точки. В неделния ден на стадион Васил Левски предстои сблъсък между третия и десетия в класирането.
Първата среща между ЦСКА и Верое за сезона завърши с категоричен успех по таязмото за червените, които са в серия от 4 поредни победи срещу този съперник. Старозагорци пък са в търсене на първи гол и първи точки през 2024 година. Ще успеят ли да ги намерят в столицата или играчите на Несторе Маестро ще положат основата за позитивна серия? Разбираме заедно в 14.30 в неделя. Що се отнася до Берое, тима загуби и двата си мача след подновяването на шампионата. В тези две срещи старозагорци дори не вкараха гол, така че и тях ги очаква много тежка задача в неделя на националния стадион. Що се отнася до ЦСКА? Успех с 1-0 срещу Арда на четвъртфиналите, успех подсигурен след попадение на Амос Юга и среща с Ботев Пловдив в рамките на два полуфинални мача, първи от които ще се изиграе в столицата, реванша в Пловдив. Отново феновете скандираха оставка, споменах за това нещо, така беше на Тича, така беше и след успеха срещу кърджалийци. Клуба категорично опроверга информацията, че има проблем с разрешителното за нов стадион, а Фернандо Каранга пък ще се завърне след един матч изтърпяно наказание, което на практика е положителна новина за Несторе Реал Маестро, тъй като освен бразилеца, той не разполага с друг футболист в профила на типичен централен нападател. Що се отнася до Берое? Жорди Говея, Родриго Ачинели и Сегундо Пачаме са наказани, така че те няма да бъдат на разположение за треньорския екип. Треньорския екип, който няма да бъде оглавяван от Хосе Луис Ачиари. Той очевидно е нарушил своята санкция да не бъде близо до футболистите или да дава указания в мача срещу Лудогорец, така че той ще пропусне двубоя срещу червените. Мача, в който Берое ще бъде воден от първия асистент на Хосе Луис Ачиари. Иначе появиха се информации, че Берое ще се подсили с нападателя Франциско Сагардия. Предстои да разберем, има още няколко часа, в които българските футболни отбори ще могат да осъществяват сделки, привличайки състезатели. Иначе Берое има само една победа и 51 загуби при гостуването си на ЦСКА, един от най-тежките съперници за старозагорци, ако не е то и най-тежкия в исторически план. Така че, пак казвам, пред Берое наистина задачата е изключително.